Какво става, хора? Аз съм Арто и днес ще играем отново Need for Speed епизод 2. В предишния епизод минахме 3 състезания, едно като ченге и 2 като рейсъри. Сега ще направим едно за скорост, или не знам точно как се казва, като рейсър. Това Пагани ли е? Да, Пагани зонда. Не знам дали е зонда, но знам, че е Пагани. Нямам теми. Спортна серия. И нека да видим какво ще стане. Ще опитаме да дадем най-доброто от себе си. Оправил съм си вече контролите и нека да започваме. Направих си го в километри още даже първия епизод, вие видяхте. Защото аз не обичам по принцип да играя в мили. И ще опитаме за най-бързо време. Като се сблъскаме. Много сме лоши шофьори. И 100% няма да завършиме с голд медал. Сигурно ще бъде силвър, даже и на това се надявам. За голд е минута и 22 секунди, а ние сме вече на минута и 5. Никакъв шанс да го направим това време. Сигурно ще го повторим. Излезнахме от трасето, загледахме се и катастрофирахме. Забележете колко ще свършим. И с бронзов медал, разочароващо, но ще го повторим. Сега ще го повторим и ще се надяваме да завършим с голд медал. Сега се съсредоточа и би трябвало да се справим по-добре. Не говоря много, защото съм се разточил, за да не се блъскам. Сега ще ме прекипат, за да не се блъскам. Използваме метеото за максимална скорост. Излязохме пистата, но няма нищо. И дали ще завършим с голд медал? Да. Достигаме целта си. И ставаме втори левел, мисля. И отключваме нова кола. Мисля, че през всяко състезание включваме нова кола. Нямам си на идея. И сме Wanted втори левел. Dodge. Не, Chevrolet Camaro SS. Извинявайте.
$55 000 струва. Мисля да ги редуваме. Сега ще бъдем като полиция. Този ли или този? Айде този. Нека да видим какво ще стане. Вау, Ламборджини! Много бърза кола, наистина. Сега ще видим как се справяме с това предизвикателство. Надявам се благополучно. Много ме кефи това Ламборджини. Сега ще видим колко мога да набира. Интрото е заредено до край. Но много бързо и се харчи. Много е бързо колата наистина. И много трудно се управлява. Не си мислете, че е толкова лесно. Сега се опитам на дрифт. Не се получи. Даже смея да твърдя, че много лошо го взехме този сезон. И сега ще минем в перкия път. И не го учихме. Но наистина много трудно се пада. И грам не трябва да се блъскаш, защото ти дава 2 секунди закъснение, като се блъснеш. С голд медал няма завършено, той се вижда. Дали ще завършим сребърен? Сега ще видим с какъв медал. О, много зле. Мисля да го повторя. Но първо да си оправя контролите, защото явно са се объркали нещо. Изключвам Mazda RX-8. Полицейска версия. $30 000. 2009 година. Извинете, но си оправя контролите. Виждате, всичко е на максимална графика. Не може повече. Това разполага играта като графика, като пиксели. Нека завърнем в нашата кариера и да направим сигурно последното или предпоследното състояние. Ще видим. Сега ще бъдем като рейсър с Mitsubishi Lancer Revolution. Ще направим едно черно такова, металик. Виждаме, че времето е лошо. Валяло е, сигурно и още вали. И нека да започваме това състезание. И естествено, като вали, се хлъзга много повече и много по-трудно управляваме колата, съответно. Защо ми блъска нашия съперник, не знаем. Този го взехме много добре. Дано да нямаме много поражение по колата, като финишираме. Надявам се. Ето тук той се опитва да не изпревари, но не успява. Защото ни използваме нитро.
И сме на максималната скорост, която мога да развива нашата кола. Да. И така. Виждаме, че отива зад нас. Да, тук ще внимаваме. И отново не му дахме да се измъкне. Не е много трудна играта за управление, но се свиква бързо. Ако сте начинаеш, ще е трудно, но аз и преди съм играл рейсър игри и горе-долу бързо свикнах. Всеки различно свиква. И явно ще завършим първи. И така завършваме първи. Голд медал. За 3 минути и 8 секунди. И 24 стотни, да сме по-точни. Вече имаме 36 000 пари. Изключваме BMW Z4 в спортната серия. Виждате колко е готино. За 60 000 долара. И мислиме да направим последно състезание. Отново като рейсър този път. Your car has been installed with the latest anti-pursuit technology, the Spike Strip. Based on SCPD technology, Нова the system технология, releases a lethal spiked strip from the rear of your car. If another когато vehicle полицаите, drives over the strip, като минат пред it will нас и be го damaged пуснат, and слагат temporarily такива за да ти пукат immobilized. гумите. Use the moment well and make your move. Или рейсърите The го vehicle правят can това. only Мисля, carry че a limited рейсърите. number of strips and will take Но time to заради recharge after полицаите. each use. So only Не съм fire много when you're наясно. confirmed a hit. Your heads-up Да, display will let рейсърите you know when на the system полицаите. is Но online. и полицаите мисля, че разполагат с магийки. С Dodge Challenger. Ще бъдем с BMW-то. Защото повече ми кефа с Porsche-то. An expression of joy. The Нека да видим. Разполагаме с 4 такива Spike Strip. Виждате в ляво. Като оръжия. Сега ще видим. BMW колко е бързо. Ето го. Сега предполагам ще ни годни полиция, защото няма иначе. Защо да ни го дават тези магийки? Да ни ги дават. Извинете.
Приятели, мога да не се блъскаш в мене. Сравнително лесно се управлява тази кола. Ето ги полицаите. Веднага ни забелязват. И както виждате, станахме втори. Но сега ще се опитаме да променим това. Симо той завой. Много зле. И вече станахме трети. И виждате пак, за колко малко време станахме отново първи. Тук след всеки завой трябва веднага нитро да давате, защото веднага ви задминават. Сега сигурно ще използваме тези спайкове. Сега ще видим. И се блъснахме. Сега ще ни стана последни. Надявам се да не стане. Ни пусна на най-гадното место. Точно на края на завоя. И сме отново първи. Той се опитва сега да ни задмине, но няма го пусна. Мисля, че ме забърза. И вече мисля, че няма кой да ни спре, да завършим първи. Но нищо не се знае. Очаквай неочаквано. Тук минаваме. Много добре. И финиша е пред нас. И така завършваме първи голд медал. Трудничко си беше. Признавам, трудничко, но се справихме и с това. Сега ще имаме каква нова кола. Audi TT RS. Много хубава кола. 65 000. И с това последно състезание ние завършваме втория епизод. Аз бях Марто. Ако клипът ви е харесал, харесайте, абонирайте се, споделете с вашите приятели. Аз бях Марто. Чао! Yeah.